Вие сте с програмата на Радио Русе. В следващите минути клуб работа. Добър ден на Пламен Атанасов. Добър ден. Предлагам ви днес да говорим за новите възможности за работа в Испания и Германия. Традиция в минутите на клуб работа да информираме слушателите за възможностите за работа в чужбина. В тези зимни месеци една от предлаганите работи е в Испания. За къде и кога е офертата? Тази оферта, така е, ако мога да се изразя, една от нетърпеливо чаканите от нашите съгражданки. Тя е една така от най-масовите по брой търсени българи за работа в чужбина. За поредна година в бюрата по труда в 4 области на територията, познатата територия на нашата служба по заетостта Русе, Разград, Силистра и Търговище, се набират кандидатки за сезонна селскостопанска работа в Кралство Испания. Те ще бъдат наети за бране на ягоди. Кампанията е от февруари до година, което означава, че очакваното заминаване така на одобрените след интервютата българки ще е след средата на февруари. Малко повече конкретика за самата оферта, изисквания, заплащане. Да, ето, например, работодателите предлагат чисто възнаграждение от 38 евро на ден. Това е след внасяне, разбира се, на познатите социални, здравни осигуровки и данък общ доход, заплащане на разходите за път до Испания, като цената на билета се удържа от първата заплата, връщането на България е за сметка също на работодателя, ако, разбира се, заетостта е до края на кампанията, това е някъде около средата на юни 2014. Работното време е 6 часа и половина на ден при 6-дневна работна седмица, като почивният ден е в зависимост от производителността на всеки един и климатичните условия. Настаняването е в жилища близо до ягодовите полета. Има ли някакви конкретни изисквания, на които трябва да отговарят желаящите за работа българки? Да, това е важно да се каже, тъй като изрично е записано, че берачките на ягоди трябва да са на възраст от 25 до 40 години, да имат, разбира се, опит в селското стопанство и да са физически здрави, без заболявания на опорно-двигателния апарат, както казваме, проблеми с кръвното, алергии и така нататък, и разбира се, са свикнали на тежък физически труд, който, както вече стана ясно, всеки ден се полага. До кога може да се кандидатства по тази оферта? До 20 декември се набират заявления в съответните бюра по труда по местоживение, след което списъците се препращат в Агенцията по заетостта и през януари в град Разград ще се проведат интервютата за работа в селското стопанство в Испания. Разбира се, всички своевременно ще бъдат уведомени за деня, часа и мястото. Тук ще отворя една скоба и ще кажа, че тази процедура не е нещо ново. Нали? Всяка година тази кампания се прави и е добре позната. Самото подписване на трудовите договори тук ли става или... Там, на място, в Испания, като се има предвид, че има и пробен период, през който работниците могат да бъдат освободени без предизвестие. Този период е 15 дни. Опитът, придобит от работа в селското стопанство в България или в чужбина, е предимство при интервютата. Те ще видят това нещо кандидатите. Ако, разбира се, са работили вече в Испания, те трябва да посочат, когато подават заявление, и испанското си ЕГН. Те го знаят какво е то. Пълна информация, разбира се, в сайта на Агенцията по заетостта, във всяка дирекция бюро по труда. Преди 20 дни излезе съобщение, че в бюрата по труда се приемат документи на български студенти за работа в Германия през лятото на следващата година. На какви условия трябва да отговарят кандидатите? Да, в бюрата по труда в градовете, където има висши учебни заведения или клонови филиали на такива, сред които е Русенския университет Ангел Кънчев и, разбира се, неговите филиали в Силистра и Разград, вече приемат документи на студенти за работа в Германия. Става дума за лятото на 2014 година, като за цялата страна контингента, определеният е 150 студенти. Веднага припомням възрастовата граница между 18 и 35 години, да са редовни студентите без последен курс на семестриалното обучение, да имат готовност да работят минимум 2 месеца в Германия и, разбира се, не на последно място, а на първо даже бих казал, много добри познания по немски. Да кажем тук срока за подаване на документи? До 3 януари 2014 година, пада се петък. Желаещите трябва да представят в бюрото по труда, където се намира висшето училище, молба свободен текст на български,
Също така и уверение от висшето училище, че не е последен курс на обучение. До 10 януари, т.е. следващия петък тогава, бюрата ще извършат проверка на езиковите познания и ще класират кандидатите според степента на владеене на немски език. А всъщност самата процедура, какво следва по-нататък по тази процедура за кандидатстване и къде могат да получат студентите подробна информация за тази работа в Германия? Документите, така за поименно изисканите студенти, се подават от самите германски работодатели директно в Централата за чуждестранно и специализирано посредничество в Бон, след което следва, разбира се, връзка с така подбрания студент. Всякаква информация може да се получи, както казахме, пак на интернет страницата на Агенцията по заетостта, във всяка едно бюро по труда в градовете, където има висше училище. Веднага казвам за Русе. Това е под добре познатият адрес на улица Капитан лейтенант Евстати Винаров 10, втория етаж, стая 205. Благодаря ви, Пламен Атанасов, минутите за клуб работа.